Здравейте всички, аз съм DJ Mikey Flex, a.k.a. Tag Life Flex. Вие сте с Flex Zone TV, днес няма да има епизод. Шегувам се, вие сте с Flex Zone TV, започва епизод 4. И така, епизод 4 вече е на линия. Първо искам да благодаря на абсолютно всички за позитивния фидбек във всички социални медии. Получихме изключително много имейли с много приятни неща, хората говорят. Нямаме негативен фидбек, което е много интересно. Изненадавам съм изключително много, защото навсякъде има негативен фидбек. Може би нещо не правим както трябва, за да не нахейтват достатъчно хората. Но днес ще си говорим за това как може да доминираш и да изглеждаш малко по-различен в нощния живот, като започнем с няколко интересни неща, които лично аз практикувам често. И това е да ходиш в студио, да си записваш тагове, да караш други изпълнители, които имаш добри взаимоотношения с тях, да ти правят тагове, както например сега ще ви покажа. DJ Mikey Flex. Ако имаш някой приятел в студио, е добре да отидеш да си запишеш таговете на хубаво качество, ако е изпълнител и ако няма нищо против да ти направи няколко тага. И по този случай сега оправяме се, Жорка, събираш камерите, брат, и отиваме при един мой приятел в студиото да видим, да ви покажа директно как ще запишем таговете. Тука ли си, бе, бро? Здрасти, за много години. Много години. Така, вече сме в Central Side Studio. Няма да ви казвам къде се намира, обаче тук сме с моят човек Емо. Central Side Baby, знаете за какво става въпрос. Сега ще направим няколко тага, но преди това си поговорим малко за хип-хоп. Тъй, ние сме в студиото сега да запишем няколко тага на Mikey Flex. За тези, които искат да се свържат с студиото и с Емо, отдолу в описанието слагаме първи линк, headline. Сега ще направим малко тагове и ще ви покажа примерно как може да си направите малко по-разнообразен диджейския сет, като си добавите някои тагове. Бих ви препоръчал да си правите таговете сами. Ако имате възможност да отидете в студио и да си запишете собствения глас и да си направите тагове, които мислите, че ще ви помогнат за самия сет, препоръчително е да го направите вместо да сваляте от интернет. Ако нямате пък възможност да отидете до студио, има студия, към които може да се обърнете. В тези студия обикновено работят и рапъри и така нататък, всякакъв вид музиканти, тъй че те също могат да ви направят според вашия никнейм, могат да ви направят войс тагове, които вие да ползвате в сетовете, и всичко става по интернет, няма нужда да ходите дори до студиото. Тъй че това също е вариант. Между другото, само да отбележа, че в предишните кадри съм с 3 см по-дълга брада, защото се забавих и малко с самия епизод. Да, нова година е, 2019, успех на всички. Емо, разкажи малко какво става с тебе, брат, как движиш нещата, нещо ново? За много години на вас и на всички зрители. В новата година стартира, надявам успешно, действаме по нови неща, и в студиото, и извън студиото, участия, работа, и всичко се движи супер, тъй че новата година стартира доста дейно. Супер. Може ли да кажем на хората, че примерно млади изпълнители, които искат да записват, а нямат къде да записват в района на Пловдив и извън Пловдив, в близост, могат примерно да идват в Central Side да записват? Разбира се, аз не знам доколко ти си запознати хората наоколо, но така от вече в 2-3 години се занимавам с това специално. При мен вече може би 2-30 млади артисти от Пловдив записват. Аз дори не знаех, че има толкова момчета и момичета, които искат да се занимават с това нещо. И тази идея някакси ме запали, защото когато аз съм бил на тяхното ниво, на мен, човече, никой не ми помагаше. Никой не ти е помагал. Това е хубаво да съпортваш новите изпълнители. Да, и сега стана така, че аз имам възможността да го правя. Успявам да отделя времето и енергията. Момчета така, които идват тук, казват, че аз съм най-спокойният тон режисьор, който се срещали, тъй че обръщам ми достатъчно внимание. Ти си спокоен като цяло. Да. Нали, това го знаем. Я разкажи сега, примерно, ти с какъв софтуер работиш и какво точно ще направим. Записвам таговете, но обясни тук софтуера, който ще ползваш, някакви ефекти ще добавим ли към
Разбира се. Софтуера, който ползваме е Fruity Loops. Една програма, за която всички занимаващи с музика са чували. Това е, може би, най-бейсик програмата, която се ползва, но всички трябва да знаят, че това, че е бейсик програма и че реално изглежда по-елементарно от другите програми, които ползват, нали, в много големи студия, не означава, че програмата е лоша. Да. Софтуера е просто софтуер, към него се закачат всички банки с звуци, пресети и така нататък, които ползват абсолютно всички други програми. Тъй, че Fruity Loops е един добър вариант за стартово обучение и така нататък. Аз съм преценил, че на мен друг софтуер не ми трябва. Аз записвам, свиря и така нататък всичките си проекти от музиката до записа и мастеринга, всичко правим на Fruity Loops с моят човек, с LKB, всичко правим от до на Fruity Loops. Супер. Зареждай. Като влизате в студио, нали, аз влизам за трети или четвърти път, нали, не съм голям професионалист, но задължително да си напишеш някои неща, които искаш да кажеш, ако са тагове на телефончето, ясно и изразително, с все едно си пред 200 човека. Иначе виж, там съм, виж как има две стратегически такова, Да, виждаш? так. Това е за текста. Ама не мога да си забуча телефона, бе, брат. Прекалено нюскуло. Ей така, да. Една поставка за телефон. Гавърчета за оскулите там. Яко. Готов ли си? Да. Аре, газ. DJ Mikey Flex. Mikey Flex. DJ Mikey Flex. And it goes a little something like this. Здравейте, аз съм DJ Mikey Flex. Мисля, че е това, брат. DJ Mikey Flex. DJ Mikey Flex. Така и ехото, колко да е дълго. В смисъл това дилея, повторението колко да е дълго. Я пусни малко да чуя. Съвсем лекичко може да пуснеш. Майки, между другото, във връзка с това, което ти казах за младите артисти, които записват при мен, на 30 януари в Клуб Паша в Пловдив. 30 януари, сряда вечер, Клуб Паша Пловдив. Правим едно парти с моя милост начело. Зад мен е LK Beats, моя музикален продуцент и още 6, 7, 8 от моите артисти, които записват тук в Central Side Studio. Това ще е първото участие на сцена на голяма част от тях. Тъй, че ще ви чакам всички там да видите точно какви неща правим тук. Ако има някой от вас, който всъщност наистина се чуди къде записва, какво да прави и така нататък, заповядайте да видите какво правят нашите момчета и оттам нататък вече на страницата на студиото Central Side Studio заповядайте да обсъдим вашите неща. И така, ще ви чакам 30 сряда, Клуб Паша Пловдив. Майки ще е там. Аз съм там, Жорката зад камерата и той ще е там. Може да заснемем няколко кадъра евентуално. Заповядайте всички 30 в Паша да видите Емо и цялата банда. Майки Флекс, свършихме работа. Central Side Studio Baby, Емо, Рапстаграм, последвайте го в Инстаграм. Да, и на 30 всички ще са вин в Паша, аз ще отида да поркам с Жорката зад камерата. Брат, благодаря ти много. До нови срещи. Връщаме се в студиото. И така, връщаме се в студиото. Това беше от мен. Това беше епизод номер 4. Flex Zone TV, DJ Mikey Flex. Благодаря ви, че ни гледате. Сабскрайбвайте ни, ако искате. Пишете ни, ако имате нещо конкретно, което искате да отразим в канала. Моля, пишете ни на info.flexzonetv@gmail.com или в фен страницата ни, или в Instagram. Насякъде. Благодаря на Жорката зад камерата Салпаров. Долу в дескрипцията му има всички социални медии. Благодаря ви, че ни гледате. До следващия път. Дай само един кадър да направим как влизаш. Все едно, че сега влизаш в студиото. Здрасти. И да се направя, че го виждам за първ път. Бах ти! Къв си ти, бе? Нямаш никакви комплекси. Нямаш никакви комплекси. Здравейте на всички, аз съм DJ Mikey Flex, а вие сте с Flex Zone TV, но днес няма да снимаме епизод. Грижи. Ми трябваше да удара да може да закрие, нали? Ако можеш, е така, не, няма как да се. Добре, дай ще го направя, бе. Само дръж камерата отзад да не падне. Няма нищо, аз ще...